Здравейте, уважаеми дами и господа! Това е предаването Изкуството да се живее. Аз съм Ангел Гранчаров. Отново на запис е това предаване по такива едни причини, че решавам да разкажа на спокойствие и напълно свободно някои неща, които смятам за важни. Всеки от вас, който желае да коментира също така спокойно и свободно, би могъл да заяви желанието си, да ми звънне, би могъл да дойде в студиото, да разговаря с мен и да си изложи, така да се каже, цялостно своята позиция. Значи, не бива, когато се учим да дебатираме, да водим дискусии, и то пълноценни дискусии, да пренебрегваме и това нещо, че човек има нужда да успее да развие, да разгърне така по-цялостно своето разбиране. Всеки от нас има нужда. Разбира се, това означава монолог. А ние сме длъжни да се обучаваме най-вече в правенето на диалози. Знаете обаче, че много често имаме и тази възможност в предаванията на живо. Водим дискусии, диалози, даже много повече хора от двама участват в нашите дискусии. Поли, лози, може ли да се каже така, много хора, когато участват, не само двама. Така, сега това е екрана на моя компютър. Виждате, тук са моите книги. Правя си една малка реклама. Всички тия мои книги, това са една част от закориците на книгите ми, не всички. Всички не можаха да се съберат, пък и не искам да претрупвам нещата. Една част тук от книгите долу, доколко се виждат, не знам, са предимно за... А голяма част от книгите ми са учебни помагала, но тези до... Тук ето тази, Истинския университет. Идеи за една нова философия и стратегия на образованието в България. Изкуството да си учител. Така, ние не сме тухли в стената. Есета за освобождаващото образование. Така, това са се реформа на необразованието. Това са книги, свързани с темата за образованието. И сега, уважаеми зрители, ще ви разкажа една много любопитна история, един интересен казус, по моя преценка. Ще се постарая да ви разкажа така цялостно, макар че е доста трудно това. Аз сега съм в голямо затруднение откъде да почна и как да завърша, но пък си имам възможности. Ето, това е моя блог. Тук е рекламата за многоуважаемия господин Воденичаров. Знаете, опитваме се да му помогнем да събере средства за предстояща трансплантация, наложителна трансплантация на бъбрик, за да го спасим, защото положението му е доста тежко и неприятно. Позволявам си да ви призова. Ето сега са така предрождественски пости. Време, в което всеки от нас би трябвало така да се замисли малко повече. И не само да се замислим какво правим, какви сме, какви трябва да бъдем, можем ли да се променим, можем ли да направим нещо, което е по-безкорисно, така да се каже. Нещо, което показва пред нас самите, не толкова пред другите, нашата човечност. Да си човек, какво означава, наясно ли сме с тези неща. Ето, имаме възможност да и да размишляваме, пък и да почнем да действаме по един по-друг начин, да изразяваме своята човечност.
Като казах за господин Воденичаров, ще ме извините, налага ми се да кажа и нещичко друго. По един друг казус, който ви е до болка познат. Знаете, 89 годишната баба Марийка в момента живее съвсем сама в абсолютно негодния за обитаване нейн апартамент, от който беше пропъдена със съдебно решение години наред и сега се върна, след като изтече 3 годишния срок. Тя живя известно време и в старчески дом, и в приют за бездомни, а много дълго време и живя съвсем на улицата и спеше на улицата, подобно на куче. Сега обаче живее в своя апартамент. Там е студено, има счупени прозорци, духа, няма врата. Всички врати са изкорубени от тия, които са почиствали апартамента на баба Марийка. Те са не само са го почистили, но както твърди тя, са го и обрали. И нейния син също смята, че доста ценни неща са изчезнали при почистването на апартамента. Той е станал това почистване при съдействието на бившата областна управителка Каназирева. Така, но сега искам нещо друго съвсем кратко да кажа. Аз много пъти го казвах, мен също ми е втръснало, не дейте да мислите. Обаче баба Марийка в този апартамент няма нито вода, за да ползва поне туалетната, няма вода, няма и ток. Тя живее на тъмно. Да не говорим за това, че не може нито да се стопли, нали, в ужасен студ. Това течение там, нищо чудно, баба Марийка, макар че е в апартамент, все пак в жилище някакво, не е на улицата, все пак е нещо, но там е не по-малко рисковано да настине, защото тя се оплаква от студа. Аз ходих, носих и вода. И сега всичко това го казвам по една единствена причина. Тя живее на 12-ти етаж в един голям блок на улица Копривчица 15 в квартал Смирненски. Казвам ги тия неща не случайно. И ако някой иска да отиде, би могъл да отиде там, да я намери и нещичко да й помогне малко. Вижте, ако се намерят няколко добри човека, нима в нашия град 500 хиляден, хайде 380 хиляден да е град, древен град, културен, цивилизован, пълно е в нашия град с интелигентни хора, учени хора, образовани. Дали ми е възможно да се намерят няколко, двама, трима добри човека, които по малко от време на време с нещичко да помагат на баба. И в този блок дали няма да се намери някой, поне там може би живеят над всеки етаж са по 5 апартамента, мисля. Смятайте, ако живеят по 3-4 човека средно, 3 да са средно, аз сега не мога да сметна, но грубо казано около 200 човека живеят. Нима един от тях не може да разсъди и сам да осъзнае, че като няма вода баба Марийка, най-простичкото нещо, от което тя се нуждае, е вода. Би могло да и се занесе в някакви такива от уния бутилки ПВЦ от минерална вода. Те са колко? 10 литрови или са 20 литрови или са не знам. И има всякакви, да, нека кой както иска. Да и носи, ако иска да ги оставя, ако са по-малки, така 5-10 литрови, още по-добре, защото тя не може да повдигне от тия най-големите, които са. Та да си сипва в туалетната. Иначе всички се оплакват, че не било хигиенично, лоша миризма идва от нейния апартамент, обаче никой не се сеща. Аз не мога да разбера какво е това. Не искам никого да обиждам, обаче
А това смятам, че има някакво увреждане да не можеш да осъзнаеш. Оплакваш се, че мирише апартамента на баба. И в същото време не се сещаш, че тази миризма може да я и няма, ако се сетиш да занесеш бутилки, вода, обикновено от чешмата вода, за да може тя да си почиства туалетната, защото тя е живо същество. Разбирате ли? И се нуждае от вода. Водата е спряна от съседа под нея. И така нататък, то историята е дълга, мен ми е дошло до гуша да разкажа. Нима няма в този блок и в квартала и в нашия град добри хора, защото тя също така няма и какво да яде, има пенсия, ходи някъде. Тя ми каза, представете си горката, понеже няма зъби, няма и чене, не може да дъвче нищо. И ходила на едно място баничарница, където правят така наречените баници, ама казва се домашна баница, такива едни, които са доста меки. Само от тях, друго не може, защото вероятно я болят така, тя няма ченета, болят я в устата. Устата я рани може да има, като се опитва нещо по-твърдо да е. Аз я видях как си стърже ябълка с ножче, за да може да я поглъща почти без дъвчене, защото има нужда и от витамини горката. Значи целият блок се е настроил срещу нея. Водиха 20 години, са водили война, и сега тя е вече толкова стара, напреклонна, и на никой не му хрумва, че като няма вода, трябва да изседе. Пък нищо не пречи, няма сток, тъмно е. Аз си занесох един фенер така с батерии, обаче той ще свърши, и свещи и занесох. Обаче нещо малко се иска да. Сега, друго е въпросът, че ако се намерят някои по-сериозни хора, могат да помогнат тия избити врати да се намери някакъв начин, поне на стаята, в която спи, да има врата, иначе течението ще ликвидира баба Марик. Толкова. Сега, казах го това. Сигурно вече сте изгасили телевизора. Аз на тия, дето са изгасили, няма как да им го кажа това. Нали, те като са чули за баба Марика, сигурно са изгасили и са рекли, е, аман, това пък до гушата ни дойде. Аман, той е нагъл човек, гранчар, все едно и също говори. Докато не се обаче реши този въпрос, аз винаги ще говоря да се реши някак. Тия социални служби няма да се самосезират, някоя да отиде пък да я видят как живее баба Марика, пък да речат, дай нещо да направим, а не може да и да дадем примерно помощ за енергийна, как се казва, дето плащат тока на нея. Обаче нещо да измислят, поне някаква еднократна помощ, пък да извикат един електротехник, да й пусне поне тока, бе. Поне ток. И ще кажете, тя ще вземе да се отоплява, пък след това не може да си пусне, да си плати тока. Тя от пенсията може малка една част от тока да си плаща. Така, това е положението. Сега това е моя блок, уважаеми зрители. Преминавам към казуса, ама ми се развали съвсем настроението. Но и на вас сигурно се е развалило, пък толкова ли е сложно? Ето аз сега стоя и след малко, понеже аз имам и други работи, не мога единствено аз да хода. Не моля ви се да ме разберете. Ще кажете, абе, Гранчаров ще се грижи за нея. Ами аз ако бях съвсем свободен, нямах други задължения, щях да се грижа всеки ден да хода при нея. Обаче имам и много други задължения, с много други неща се занимавам. Аз имам нужда от свободно време да пиша. Работя на домна работа, от която ме болят ръцете, изкарвам мизерни пари, за да помагам на и съпругата ми. Аз сме безработни. Знаете, учител съм, изгонен съм от образователната система. Не ми позволява да практикувам работата си като учител, майната му. Имам още 2 години и половина близо. Опитвам се да се върна в образователната система, но калинките
на властови позиции правят нужното да не ме допускат по никакъв начин, защото аз съм много сериозен конфликт с образователната система. Ето така приближих до темата на днешното ми предаване, на днешното ми изложение, на днешното ми, днешния ми анализ, ако щете. Ще представя един много интересен казус. Сега отивам в... аз имам доста блогове. Чакайте да видите. Ето, общност на небезразличните граждани. Сега, уважаеми зрители, много интересен казус. Така. Хайде ще го разкажа, без да търся цялата последователност и пълнота. Не е нужно. Вижте, уважаеми зрители, преди, сега знаете, се водят, доста време се водиха консултации за съставяне на редовно правителство. И вижте как по някакъв начин това са случайности или пък знам ли съдба някаква може би има. Водят преговори, видяхте как избрах един съвсем млад човек за председател на Народното събрание. Неопитен, нали, то няма как да си опитен, никой не се ражда с такива познания или способности да води каквото и да било, или пък да бъде министър и т.н. Но вижте какво стана. Какво стана? Аз говоря малко така просто народно, не случайно, защото не желая да се правя на много важен и на много учен. Това пък от друга страна е друга крайност, много лошо. Но аз... така, нека да бъдем естествени, нека да бъдем човечни, нека да бъдем натурални, ако щете. Така, да... съвсем случайно, ето почвам да ви разказвам историята. Занимателна, интересна, многозначителна история. Аз не съм очаквал, че такова нещо ще ми се случи. Сега, в предишни години, когато се съставяше правителство, Бойко Борисов, знаете, съставяше много. Аз от време на време си устроивах провокации. Включително и съм писал писма на Бойко Борисов, понеже имам идеи за образованието и така нататък. Някои неща съм ги писал в иронична тоналност, други по-малко по-сериозно, разбира се, никога не съм вярвал. Че... не. Предлагал съм на Бойко Борисов, понеже виждам, че той много беше затруднен с намирането на министри. Видяхте, сложи министър на образованието, човек, който е финансист и главен, бивш главен секретар на министерството. Говориха, че бил затънал. Красимир Вълчев, нали? Красимир ли беше? Какъв беше? Да. Като няма. Аз съм се предлагал сам, било за заместник министър, било за дори за министър. Казвам, правил съм го това по, как да кажа, изследователски причини. Правил съм си тест. Разбира се, че няма. Нали, не дейте да ми мислите, че съм се побъркал и да мечтая, пък и по този начин не се става министър. Нали. Аз го знам това нещо. Министър да станеш, знаете как става у нас. Трябва да си, нали, близко до лидера на някоя партия, да си му личен приятел и прочее. Да си имал вероятно някакви общи далавери с него, да спечелите изборите и тогава, като вземете властта, вече няма трудност да те сложат министър. Обаче аз по този начин не съм никога, ето аз съм на 62 години, никога не съм правил нищичко, за да правя кариера. Било политическа, било в администрация някъде. Напротив, имам органично отвращение към такава работа. Бил съм кмет на времето и съм се отвратил от тия неща. Бил съм известно време и директор на гимназия. Съм се отвратил. Та, сега, вижте какво стана. Значи аз съм си играл. Това е игра моето. Играл съм си, писал съм отворени писма на Бойко Борисов, колко ли не. И някой са ме... това е рискована работа моето, нали? То, когато човек винаги трябва да поемаме някакви рискове, някой са ме обвинявали, че съм кариерист, службогонец, че съм се
мечтал да стана министър, че съм нямал адекватна преценка за себе си. Пък интересно е този въпрос. Кой ли пък може да бъде министър? Какви качества се иска? Видяхме и Сулю и Пулю е бил министър, нали? Да не изброявам имена сега, хайде, нали, няма. То какво се иска да бъдеш министър? Какви качества се иска? Иска се нещо. Ето това е интересна тема. Даже ако имаме така възможност тази седмица в предаването на живо, ще обсъдим. Какви качества се иска аджеба да бъдеш министър в България, пък и изобщо по света, принципно, как стои нещата, какви качества, какви умения, какви способности да управляваш също, това е интересно. Така, но сега аз от години, нали, пиша за образованието, знаете, съм дисидент, изгонен, остракиран от системата и прочее. И това го пиша, пълна публичност съм придавал с чисто така възпитателна цел. Аз, знаете, като ме изгониха и преди това, аз съм бил учител в училище и същевременно блогър и съм учителствал и в интернет, в блогърстването си, той е вид. Не може човек, като е учител, той няма как. Само единствения начин да престане един учител да бъде учител е да го убиеш. Нали? Тогава ще го лишиш от възможността да говори и да учителства. Тие, дето ме изгониха от образователната система, явно нещо доста им куца тук в мисленето, щом смятат, че могат да ми затворят устата, да ми забранят да учителствам. Между другото, госпожа Кръстанова, Антуанета Кръстанова, която в момента е временно изпълняваща длъжността началник на РУО Пловдив, ми казваше на времето: Гранчаров, що искаш да се върнеш в образователната система, в училище? Ми иди си, вика, философства и на главната улица, на Агората, нали? Тя е кръстница на предаването на Агората. Тя ме посъветва, иди, вика, на улицата с преподаваме. Що искаш в училище да ходиш, искаш вероятно заплата ли да получа? Ми Сократ, като се преструваш, казва на Сократ, Сократ да не е получавал заплата някога, без пари е работил. Това ми го казваше Кръстанова. Представете ли си, аз съм водил много тежки разговори с нея и с други такива, хайде да не ги обиждам, жрици на съвременното пловдивско и българско образование. Та, вижте какво стана, чакайте, че аз се разфилософствах, ама съм си записал, къде го записах, да. За да знам точно един час да ми бъде изказването. Речта. Държа една реч. Та, трудна работа е да лишиш един учител от възможността, от правото да учителства. И ето аз учителствам и в интернет всеки ден, задавам въпроси, казуси, поставям, питам, участвам в дискусии. Тоест, това ми е работа. Аз съм учител по философия и по гражданско образование. И просто е много тъпа работа да се опитват да ми затворят устата или да ме лишат от възможността да учителствам. Разбира се, те се смеят и си казват: Гранчаров, философствай си там в предаванията на Пловдивската обществена телевизия, колкото искаш, донасите, или пък иди на улицата философствай, или в интернет философствай, обаче без пари го правиш, нали, Гранчаров? И те са щастливи, защото, нали, за да ме накажат, са ме поставили в ужасно тежки условия. И съпругата ми, тя е учителка, и мене ни държат безработни фактически години наред. И сега вижте какво стана. Като съм придавал пълна гласност на моя казус, ето това е третия казус от моите постоянни казуси, няма как да избягаме от живота. Такъв е живота в момента у нас. Нали, предаването се казва изкуството да се живее. И ето аз по този начин, сега ще, разказвайки ви този казус, ви поставям в една така интересна ситуация, за да разберем какво означава да живееш в истинския смисъл, бидейки човек същевременно.
И така, моята история се знае не само в Пловдив, в цяла България. Имам много приятели. Бургас, Русе, даже в Русе съм ходил. Ме повикаха да представям своя книга, изписанието в идеи и така нататък. Разбира се, институциите мълчат и те ме остракират. Нали? Те ме гонят. Защо ме гонят? Това е отделна работа. Нека всеки сам да си го тълкува. Може би някой ги е пак страх от човек като мен, защото личност като мен, като се появи някъде, нали, ситуацията коренно се променя. Аз не мълча, аз съм демократ, казвам каквото мисля, не се подмазвам никому, не съм кариерист и така нататък. Е, няма да мълча, за да си пазя положението, просто се ползвам от правата на човек и на гражданин. Вижте, това не е нещо скандално. Аз не мога да разбера да бъдеш човек, да бъдеш гражданин, да бъдеш личност, като си учител, да не си мижитурка и така нататък. Това са толкова естествени неща. Защо? Примерно някой ме възприема, че аз съм бил скандална, молите ви си личност. Значи е скандално да се ползва човек от правата си. Скандално е да бъдеш личност, така ли у нас? Скандално е да бъдеш свободен, така ли? Скандално е да кажеш какво мислиш, ще те определят, че си глупак. Така ли? Откъде на къде? Нормално е да сме тапанари, мижитурки, така ли? Това ли е нормално? Айде, де. И сега моята история се знае дори в цяла България, пък и по света. Имам приятели в Австралия, в Америка, в Англия, къде ли не. Имам ученици много. Аз съм преподавал 34 години. Може би не мога да сметна колко, може да са хиляди, може да са 10 хиляди, може 15 хиляди млади хора на времето са минали през моите часове по философия и по гражданско образование. Аз учителствам от 83-та до 2014-та, която ме опраска директорката на електротехникума, госпожа Стоянка Анастасова, която още си блаженства като директорка. Така. И интересно е, че нали, трудно и се удава да осъзнае какво е направила, като ме опраска по този тъй мутренски начин. Сега, вижте какво се случи. Чудеса стават. Нали сме пред Рождество? Казват в тия дни, стават чудеса и така нататък. Ето сега едно чудо, една невероятна история. Много хора ще кажат, Гранчаро се е побъркал. Нека да кажат каквото искат. Имат си пълното право да кажат и да мислят каквото си искат. Така, звъни ми на мен една вечер. Телефона, абсолютно непознат номер. Дигам и ми казва следното. Един човек, с който се познаваме от доста време, няколко години в мрежата, в интернет, в Фейсбук. Разговаряли сме, но слаба работа, така, но се знаем. Той казва, господин Гранчаров, аз съм този и този, вярвам си спомняте. Стана така, че станах депутат в парламента от групата на Продължаваме промяната. Млад човек сравнително. Знаете, от тази група са повечето млади хора. Господин Гранчаров, знаете, сега се водят преговори между коалиционните партньори и търсим хора за съответните звена в управлението. Аз искам да ви попитам, вие имате ли нещо против да използвам, казва, вашето име, когато се търси министър на образованието. Аз се изненадах и казах, така ли, моето име да използвате, викам, чувате ли се какво казва? Той каза, защо не е? Защо не е, нали? Ако ще правим промяната, промяна да бъде. Ако ще гарга, поне да е рошава, така ми каза. И аз се смях и му казвам, еми добре де, вижте, по принцип нямам нищо против да използвате името ми. Знаете, аз съм такъв изследовател, обичам разни казуси, това ми се вижда доста интересен казус. Може да използвате ми името,
Принципно, нали, аз трябва да помисля, ама за какво да мисля, защото то няма да стане, викам. Аз не съм, нали, глупак да смятам, че ще стане, но вие няма нищо, няма никакъв проблем да ми използвате името. Той каза, не, аз точно това исках. Сега дали ще стане или няма да стане, не знам, каза той. Аз не мога да, нищо да ви кажа, нямам тия пълномощия. Никой не ме е упълномощил. Аз по своя инициатива искам да ви предложа там, където трябва, ще кажа името ви, да видим. Дано, нали, ако не пък, ако не станете министър, поне заместник министър или пък нещо друго ще. Но аз смятам, че е срамота да продължавате да стоите без работа. Това ми каза този човек. Аз му благодарих и се развълнувах. Боже, значи има и такива хора. В парламента е попаднал такъв човек. Това е хубав знак за мен, уважаеми зрители. Не знам за вас как е. Сега, и възникна казуса. Сега аз да мълча ли или да кажа това, което ми се е случило. Доста мислих, между другото една нощ не мигнах. Е, не съм стоял на компютъра, а в леглото се въртях. Заспал съм малко, но в една крайно. Сега, знаете какво е казал професор Константин Иричек преди толкова години, сто и колко години, той е казал, българите са народ, който се състои от три групи хора. Бивши министри, настоящи министри и бъдещи министри. Значи няма българин, който да не иска да е министър, а или пък може и вече и да е бил министър, а пък ако е бил, сигурно иска пак да бъде министър и така нататък. Това твърди Иричек. И ето аз се оказах в тая ситуация. Сега някакъв човек в парламент се ходи да каже моето име за министър на образованието и науката. И аз, нали, такова нещо не ми се е случвало до сега. Иззех да се вълнувам, не можах да спа и проблема първия беше да кажа ли в Бога или да не кажа. Сега, най-близкият ми съветник е моята съпруга, която ми каза, съкън, глупако, мълчи. Мълчи, защото кажеш ли го, то отива всичко по дяволите. Мълчи, бе, другите хора мълчат, докато не се опече работата. Да, обаче, аз пак съм Ангел Гранчаров. Мислих и накрая, ето сега, чакайте да видим кое време е било. Така, а това миналата седмица предаването. Чакайте да видим. След това беше. Ето го, да приема ли поста? Да, хайде да ти го покажа. Да приема ли поста министър на образованието и науката 3 декември, значи преди 5 дена. Чудя се дали да приема поста ми. Аз го казах по този начин, някакви съвети, помагайте приятели да влизам ли в политиката. Наистина ми предложиха. Това е сензационна новина и веднага ето коментарите на хората. Аз ги пуснах тази новина във Фейсбук и след няколко минути вече почнаха да коментират. Някои не вярват, нали, сега какви са реакциите били. Това е много интересна тема. Не е същината на тая работа, нали, не е толкова важно. Вие може горе-долу и да си представите, а пък ако искате, може така. Казах го това и вече за мен стана много интересен казуса. От друга страна има един интересен момент. Викам си, обсъждат ми името, аз съм коментатор, всеки ден коментирам и казвам каквото мисля. Ето го професор Иричек. Сващате ли защо толкова живо ви вълнува въпросът, кои са министрите бъдещото ново правителство? Тук пак говоря по шопски език с цел, нали, мисля, че е разбираемо защо. Емил Соколов, един коментатор, и аз съм цитирал това, което ви казах, професор Иричек, за българите. И защо ви толкова вълнува
въпроса за министрите. Няма български тапанар на този свят, който да не мечтае дълбоко в душата си някой ден да стане министър. За Големанов чували ли сте? Не сте го чели? Няма да се излагаме сега да четем, но барем чували ли сте? Абая ви ганя, нема начин да не знаете. Сещате ли се? И той за какво мечтае? Барем депутатен, барем областен управител да стане, ако не министър. Нали така? Телепир има в тая работа, казва Бай Ганьо. Така. Ето България страна, в която хората седят на три групи, бивши, настоящи и бъдещи министри. Така. Това го поставих и нали аз много обичам да хвърлям, така да сипвам масълце в огъня, за да се разгорява, нали, дискусия и прочее. В блога ми също се появявах, ето сега има коментари, чакай тук е, върху Иричек няма коментари, обаче първото, да, я да видим къде беше. Аз тук ли го сложих? Махаме го Иричек, идваме тук, ето помагайте. 35 коментари, сега ако взема да ви чета, уважаеми зрители. Някой казва, Денков ще бъде, няма ти. Кой си ти, бе? Какъв си ти, бе? Гранчаров, от ли си, бе? Теп... Ма кой те знае тебе, бе? Ти си никаквец, пък ти си некадърник, бе, Гранчаров. Доказан некадърник, бе, пък Върховния съд те определи като некадърник. Нали, прие позицията на твоята бивша директорка. Така, главна стачка ще ли добиват в електротехникума, ако Ангел Гранчаров стане министър и дори ако стане началник на РУО Пловдив и така нататък. Боже, главата ми се... Но аз не ги много чета и не им вниквам. Сега вижте какво става. Да приема ли поста министър на образованието? Така това го видяхме. Какво не безразличните гражданите? Небезразличните граждани, обсъждайки и с мен, вижте, написаха второ писмо. Преди това писахме едно, аз ви информирах за него. Сега второто писмо е до господин Кирил Петков, съпредседател на Продължаваме, и до академик Николай Денков, министър на образованието. Така, сега ако ви го чета, това нали ще стане дълго или да ви го прочита. Я вижте, като интересен факт. Мисля, че е интересно да се прочете. Ще ме извините. Уважаеми господин Петков, уважаеми господин министър, до нас достигна информация, че многоуважаемият академик Николай Денков ще поеме поста и на министър на образованието и науката в бъдещото редовно правителство. Ние до този момент не сме обаче запознати от публичните изяви на господин министъра с това какви са неговите идеи за промяна в образователната област, най-важната по нашето разбиране сфера в живота на обществото ни, от която зависи промяната във всички други области. Нас силно ни интересува, уважаеми господин министър, какви са вашите идеи в сферата, която ръководите в няколко служебни правителства. Редно е поне сега, когато се каните да оглавите образованието в едно редовно правителство, да проявите добрината и да ни съобщите своите идеи. Стига да имате такива. Защото се плашим, че вашата управленска програма, при липсата на ясно дефинирани цели за промяна, нищо чудно да се свежда до консервиране на статуквото, както правеха толкова много ваши предшественици на този пост, което за нас, не безразличните граждани, е съвсем неприемлива управленска стратегия, водеща до тоталната катастрофа на българското образование. Уважаеми господин Петков, сега се обръщат към господин Петков. От друга страна разбрахме също така, че някой от средите на преговарящите за ново и редовно правителство е лансирал идеята учителят реформатор и дисидент господин Ангел Гранчаров. От много години бори се да осъществи своята оригинална концепция за дълбока и коренна реформа в образованието, която е изразил в книгите си, да бъде издигнат за поста министър на образованието и науката. Самата идея учител да стане министър на образованието и науката, ние я оценяваме като новаторска. Това, че ни се ще бъде първият случай в нашата история, в който министър на образованието е учител.
От тази гледна точка ние горещо подкрепяме направеното предложение. Да подчертаем две точки. Господин Грънчаров, освен че отдавна е разработил своя оригинална реформаторска концепция, нарекал я е нова философия и стратегия за промяна в българското образование, много години е правил нужното да я прилага на практика в своята работа като учител по философия и гражданско образование, което доведе до неизбежен дълбок конфликт с стараещата се да пази своето господстващо положение министерска и директорска бюрокрация. Тя има, както знаем, пълна доминация и хегемония. Нейна е цялата власт. По тази причина последната употреби цялата си мощ, за да смаже заплахата, и затова тя подложи учителя, новатор и реформатор на целия свой изпитан инструментариум за репресии, за унижения, за гонения, за произвеждане на компромати и прочие. Господин Грънчаров беше безжалостно остракиран от образователната система. Да, той стана единственият съвременен дисидент в съвременното българско образование. Няма смисъл да ви убеждаваме. Вярваме, че сам прекрасно разбирате това, че самата новина за евентуалния избор на господин Грънчаров за поста министър на образованието вече е достатъчна за това, в тъй задушната, за жалост, атмосфера на образователната ни система да лъхне свеж вятър. Вятъра на промяната. Още малко остава, извинявам се. Е, разбира се, самовластните за момента бюрократи ще бъдат доста притеснени при веста, че техният тъй ненавистен и безкомпромисен враг ще оглави министерството. Държим да им кажем открито, че има за какво да се притесняват. Промяната минава неизбежно през тяхното отстраняване от абсолютната власт и през непосредственото и практическо реално демократизиране, а това значи либерализиране, декомунизиране на отношенията на всички нива, а най-вече в конкретните общности, занимаващи се с образование, с обучение, с наука, с личностно формиране. Прочее, реално демократизирали се българското образование, тогава йерархични управленски нива дали изобщо ще има? В скоби е казан този въпрос. И така, уважаеми господин Петков, съвсем нямаме намерение да ви увещаваме да се спрете на името на господин Грънчаров, когато решавате кой да бъде министър на образованието и науката в бъдещото редовно правителство. Това ще си бъде ваше решение. Но държим да ви кажем, че вашият избор ще бъде за нас тест за това дали искате реална промяна, реални промени в тази най-важна сфера на живота ни, или това съвсем не е така. Казахме каквото трябваше, изпълнихме си дълга като граждани да ви помогнем и предупредим. Разбира се, ако уважаваният академик Денков бъде вашият избор за министър, то тогава нима има нещо по-естествено от това господин Ангел Грънчаров да заеме поста заместник министър, отговарящ за реформирането на образователната система. И това е вариант, сам решавайте, а пък ние ще бдим и не само открито ще тълкуваме какъв е смисъла на това, което правите, но и най-решително ще ви опонираме и критикуваме, когато сме убедени, че вземате неверни решения. Като стана дума за нашите критики, държим да отбележим следното. Уважаеми господин Денков, направихте голяма грешка, като оставихте министерските бюрократи из вас да постъпят по същия начин, по който постъпваха и всички останали министри, а именно да крият нашите писма от вас. Така си обясняваме факта, че по нито едно от нашите предложения, искания и сигнали, вие не благоволихте да направите каквото и да било. Т.е. не направихте нищо. Много жалко. Същото искаме да кажем и за заместничката ви госпожа Мария Гайдарова, която още мълчи по повод на нашето искане за спешна среща с нея. Тие неща говорят много. Вярваме, си давате сметка за това. Уважаеми господа, ще се радваме да постъпите разумно, което ще бъде добро начало на тъй тежката работа, която очаква новото редовно правителство. Желаем ви от сърце успех и значими постижения за благото на народа и за просперитета на страната. Това е 4 декември 2021 година. С уважение, Любен Владимичаров, упълномощен да води кореспонденцията ни с институциите. МОН го е регистрирал. От Продължаваме промяната получихме писмо, че ще ли да ми говорят някога.
Никога няма да ни отговорят, но както и да е. Така. И сега, уважаеми зрители, се виждате, казуса стана доста интересен, нали? Така, само, да, ето е общността. Има и трето писмо на господин, до господин Кирил Петков. Трето отворено, ето го писмо. Сега аз написах един текст. Ето го тук моя текст. Академик Денков заяви, че ще влезе в правителството като редовен министър, само ако убеден, че ще бъде полезен. На кого да е полезен? За каква или чия полза говори? Думата полза май не е много добре подбрана от иначе много внимаващия какво говори академик. Дали не, дали не я изпусна несъзнателно, т.е. грешчица по Фройд. Ето го министър Денков. Сега аз нямам нищо против господин Денков, обаче пък няколко месеца, доста месеци вече е министър, на нито едно писъмце не отговори. Между другото ще кажа така за куриоз. Единственият министър на образованието, който е отговарял на мое писмо, беше госпожа Йорданка Фандъкова. Тя беше за кратко министър, когато Бойко Борисов стана министър-председател. Тя беше министър на образованието, ама по-малко от месец мисля, защото веднага след това, знаете, стана тя кметица и до ден днешен е кметица, но в интерес на истината тя уважи мое писмо и ми отговори, може би, защото е била неопитна и защото бюрократите не са и забранили. Така, имам още малко време. Тук дойде нашия котерак Бялчо, който обича да ми прави компания редовно, да ми мърка. Бялчо, душо, що си толкова пък и ти добро същество? Така, моята кандидатура за министър, сега да продължиме нататък бързо, няма да четеме повече, бъдете спокойни, обещавам. А това е между другото вестник Гражданин. Тук е господин Биков, който написал преди години статия карикатура на диктатор против Бойко Борисов и казал много верни неща в нея. Обаче сега знаете с какво се занимава. Той е в небрано лозе. Значи едно е говорил преди, пък сега друго. И властта. Вижте колко е голяма съблазън властта. Уважаеми дами и господа, нека да стои този портрет, докато аз говоря. Вижте колко мило изглежда този младеж, който за една кариера политическа пък може не само за заплатата на депутат, може пък и други облаги да има. Така един вид си е продал душата. Така, сега дайте тук. Реших, давам съгласието си да бъда министър. Аз от време на време подливам така масълце в огъня на дискусиите. Налага се да се самопожертвам и да приема предложението да стана министър на образованието и науката. Аман от министри мижитурки. Това съм го написал на 4 декември. Значи, така. И вижте сега. Кой си ти? Един коментар да ви кратичко прочи. Кой си ти, бе, Гранчаров? Видяла жабата, че подковават кони и тя вдигнала крак. Ти си никой. За министър обикновено слагат голям учен, професор, академик, а такива като теб най-много да бъдат пазачи на входа ни в министерство. То бива демокрация, бива, но не чак до там, че такива като теб да почнат да стават министри. Ти утли си. Не може така. Министри стават специални хора, които са приближени на управляващи. От елита стават министри, а не такива като теб. Хора от народа не стават министри. Честни хора не стават министри. Некорумпирани хора не стават министри. За да станеш министър, се иска да умееш да се нагаждаш. А ти за това не ставаш. Помисли малко. Спри се да се излагаш, като публикуваш мечтите си да станеш министър. То пък е ни мечти имам. Ако такива, като те почнат да стават министри, светът ще пропадне и ще настъпи краят на всичко. Сега, вижте интересно какво ми е казал този човек, анонимен, разбира се. Има и някакви истини. Защо
упадъка в душите ни е толкова колосален. Няма да видим това дали. А в Украина никнат като гъби философски дискусионни клубове, а пък аз в най-културния и интелигентен град на България, именно Пловдив, не мога да намеря двама човека, имащи сериозен интерес към философията и желаещи да се срещаме и да дискутираме по философски теми. Учредихме философски клуб, пък няма желаещи. Скоби казано, в далечната 1987 година, в същия този Пловдив, създадох философски дискусионен клуб в Пловдивския университет и на откриването му тогава дойдоха към 300 човека. Сами си правете изводите какво означава съпоставянето на тия два факта. Така, и няма и коментари, разбирате ли, ето тук във Фейсбук показва, че няма коментари. Толкова, много интересно. Какво ли ще стане? Аз ходих в София, срещах се с господин депутати, на който сега, разбира се, не мога да му казвам името. Не е нужно да, нали, не съм му взел. Между другото, той каза, може да съобщавам за това, че моето име е лансирано за министър, обаче нека да не споменаваме неговото име. Сега той, между другото, се знае от неговите началници. Така, аз имам богата биография, изпълнена с борби за реформиране на образователната система и това ме прави достоен за министър на образованието, но пак съм полял малко масълце в огъня на дискусията. Викат ме в София във връзка с предложението на депутати от Продължаваме промяната да стана министър на образованието от гражданската квота. Какво ли ще стане в София? Ще вляза ли на бял кон в Министерство на образованието? И тук има усмивка от моя страна. Подливам масълце в огъня на дискусията. Така, дайте да видим нататък. Какъв е моят апел към бъдещия премиер? Ето това е интересно. Господин Кирил Петков. Нали, аз тук написах много неща. Да, ето го господин министър, сегашният служебното и най-вероятно бъдещия. Така, недейте да мислите, че съм се побъркал. Все пак не съм чак до там. Да пази Господ, защото никой няма гаранция, че няма да се маца, ако ми разсипеш чая, ще се наложи да се караме. А може би дори и да се бием. Да. Призовах академик Денков да излезе на публичен дебат с мен и евентуални други кандидати за поста министър на образованието и науката, на който да си заявим идеите, програмите и подходите за осъществяване на намеренията, на замисъла си. Сега, нямам никаква реакция от министър Денков, разбира се, той мълчи, което не е хубаво, между другото. А как се избират? Вижте какво казах на господин Петков. Ако има още кандидатури за министър на образованието, нека и тия хора да имат добрината да си представят идеите и програмата пред цялото общество напълно публично. Аз моите идеи съм си ги отдавна и предлагам пълна публичност на обсъжданията и за състава на Министерския съвет, демократичен подход, публични дебати, програма. Така всеки кандидат за министър искаме програма. Ние гражданите не сме някакви мижитурски. Нали? Между другото, голяма грешка е, че се прави на тайни обсъждания, договорки. Голяма грешка. Господин Петков трябваше и за министри обсъжданията да бъдат пределно публични. Тогава щеше да сметнем, че. Обаче те се оплашиха от тази публичност. Така, може би пък публичността влияе на това, там участващите в дискусиите да се стремят да се представят на много. Нали, да не говорят честно, нали, да държат политически речи, пропагандни или така, как да кажеш. Сега вече не предизборни, а така популистични. Популизъм. Но. Въпреки това, откритостта е противоотровата, по моя преценка. И вижте сега какво му казах. И тъй,
кажете, изгубил си си акъла, Гранчаро, щом говориш на Кирил Петков такива неща, защото той евентуално ще решава дали си министър, а ти си седнал да му даваш акъл. Защо пък да не му дам? Аз съм и по-стар от Кирил Петков, по-опитен съм и имам като философ и като учител пълното право да му кажа това нещо. И вижте какво му написа. Драги господин Петков, драги Кириле, в момента трябва да си направиш правителствен екип, а не да речем екип в твоята собствена фирма или корпорация. Разликата е грамадна. Не знам дали някой в Харвард ти е обърнал вниманието за това, но не е трудно сам да се сетиш за него. Едно е да се прави управленски екип на фирма, която е частна собственост или бащиния, нали, на съответния човек. Съвсем друго е да се прави правителствен екип, който ще управлява цяла държава. За да ти е чиста работата и съвестта, противоотровата е това, което аз предлагам. Пълна публичност и демократични дебати между лансираните за разните постове имена. И крайно лошо впечатление прави това, че без достатъчно осмислене си готов да дадеш министерски постове на хора, които са ти най-вече лични познати. Ето това е най-голямата глупост, която можеш да направиш. Казвам го с ясното съзнание да помогна. Много ще те ядат и опозиция, и врагове, и противници, и приятели, дори, че си дал дори един пост на човек, просто за това, защото ти е приятел. Голяма грешка е това. Примерно човека, който гласиш за външен министър, би следвало да влезе в дебат с други хора, качествени и способни, защото ако не го направи, като стане министър, ще пострада не толкова той, ще пострада държавата, т.е. ние гражданите ще пострадаме и ще платим сметката естествено. Трябва много да се внимава да не се допускат такива глупави грешки. Недей, моля ти се да повтаряш грешките на падишах Боко, който управлява държавата, сякаш му е бащиния, сякаш е негова частна собственост, негова мафия, който съобразно това си подбира министрите дори по бензиностанциите, който си торя, който си, когото си иска за министър. Да, всички знаем, че разни мижитурки бяха министри години наред, включително и в МОН. Моля те, ако обичаш, не повтаряй идиотщините на Боко, защото ще стане страшно. И не бива да се бърза толкова и така нататък. Правителство може да се състави седмица по-късно, но да не се допуснат грешки, за които ще платиш най-вече ти, драги господин Петков или Кириле. Казвам това, обръщам се така, защото съм по-голям от теб, защото те уважавам, чувствам те до такава степен съмишленик, че те чувствам и близък, а най-вече защото искам да ти помогна, както помагаме на близък човек, ако иска. Ако исках да те насмета, да те оставя да се подхлъзнеш и провалиш, с тях да си мълча. Между другото, не слушай тия, които те хвалят, а се слушай само в гласовете на тия, които те критикуват. Не дори и без да искат да ти правят добро. Това е първото право. Не дори и без да искат да ти правят добро. Това е първото право, което следва разумния управник, какъвто ми се ще да те видя. Така, толкова. Уважаеми дами и господа, това написах. Всъщност, да, аз го казах публично и съответно след това небезразличните граждани го изпратиха. Така, каква е евентуалната ситуация около тъй неочакваното за мен самия най-вечер предложение да оглавя Министерство на образованието и науката. Така, това същото го изпратиха като трето отворено писмо не безразличните граждани до министъра, казаха, че застават зад моите предложения за публично обсъждане на кандидатурите за Министерски съвет. Така, и сега какво ще кажете, уважаеми дами и господа? Положението докъде е стигнало? Аз като... Да, да кажа, и в София много хора ме тормозят. Гранчаров, да бе, да не лъжеш, да не блафираш. Мои приятели ми казаха, ние те познаваме, ти си обичаш експериментите, а не дей така. Нали, толкова... Не ни мисли за будали, ние не сме пък толкова прости, нали? Така ми казваха много хора. Вероятно и вие си мислите подобни неща. Да се правя на важен, на интересен или експеримент да си правя.
Вижте, такива слетности на мен не са ми много вкуса. Така, тук сега се разгоря в последно време около журналистите, около вестник Труд дебат, аз участвам и в тях. Как се развива авантюрата на депутат, от ПП, продължаваме промяната, да ме предложи за министър на образованието. И вижте какво е написал, и с това завършваме, уважаеми зрители, един коментар. Господин Гранчаров, в блога ми го намерих и го публикувах, защото ми се вижда интересен и казва някои истини. Господин Гранчаров, няма да ви изберат за министър на образованието. Да изберат вас за министър на образованието е същото като ченгетата от СДС, съто е сложено в кавички. Остава, нали, ДС. На времето да бяха предложили Илия Минев за президент, а не Желю Желев. Няма как да изберат вас за министър на образованието. Вие не сте от нашите. Такава истинска промяна, при която вас да назначат за министър на образованието, у нас е невъзможна. Защото у нас и този път ще има имитация на промяна, а не истинска промяна. Иначе е хубаво, че си направихте този тест. Не ви избрах. Значи промяна няма да има. Ако ви бяха избрали, щеше да има. Сам разбирате тия неща. Излишно е аз да ви ги казвам, но ви ги казвам, за да ги разберат другите, обърканите и неразбиращите, т.е. наивниците. Вие не сте от тях, прекрасно зная това. Чета ви от 20 години. Така и вижте посткриптум. Какво се случи на разговорите ми в съответните фактори София, ще пише скоро, живот и здраве да е само. Между другото, съвсем не е сигурно, че академик Денков ще е министър на образованието и в редовното правителство. Търпение се иска и така нататък. Наистина все още не се знае нищичко, кой ще е министър на образованието, кой ще е такъв, кой ще е онакъв. Появиха се списъци, но всичко това е неокончателно. Така, имена, има мерекли, кандидати, по-вероятни, по-малко вероятни и така нататък. Какво ще стане? Един Бог знае. Благодаря ви за вниманието. Няма да ви така влияя какво ще мислите, ваша си е работа. Живи и здрави да сме, пък всичкото друго останало не е толкова важно.